Представяме ви новата професионална машина за производство на храна и гранули за домашни любимци модел Food 11. Решение, създадено за бизнес, ферми, зоомагазини и производители, които искат пълен контрол върху качеството на храната. Принципът на работа е прост и изключително ефективен. Подготвената сме от суровини постъпва в пресуващата система, където мощен 11 киловатов двигател създава високо налягане. Материалът преминава през специална матрица, оформя се в гранули с точен размер и форма и излиза готов за сушеене или директна употреба. Резултатът – еднакви, плътни и висококачествени гранули всеки път. Машината Food 11 произвежда между 80 и 100 кг на час, което я прави идеална както за стартиращ бизнес, така и за сериозно производство. В комплекта получавате 5 сменяеми матрици, позволяващи производство на храна за различни домашни любимци. Захранване – трифазно 380 В,